Искам да чуете от ново начало има реакция. Изпратили се една позиция, което е интересно, защото около тях се въртят голяма част от въпросите. Например, избора на ГЕРБ. Може ли да е не сътрудничим, не работим, разделяме се с новото начало или пък, както е до сега, с такова впечатление. Какво казва Пеевски? Писмено е това. Не, няма да го чуете като глас. След месеци на много работа, много срещи и предизвикателства, препятствия и изпитания, заедно като едно голямо семейство, ние го направихме. Новото начало е необратим факт и това е окончателно. От тук насетне има само напред и нагоре. Ново начало за България и за всички онези хора, общини и населени места, които го поискаха или очакват да се случи при тях. Тук той поздравява структурите и благодари. И ето едно изречение. Аз съзнавам каква огромна отговорност лично за мен и новото начало е това доверие и ще оправдая, а аз държа на думата си.